Здравейте, казвам се Венета и днешната ни практика ще бъде с акцент балансиране на първа чакра, така наречената коренна чакра, носеща наименованието на санскрит Муладхара. Основният елемент на Муладхара е земята, характеризира се с червения цвят и нейното основно право е да имаш. Тя се намира в долната част на гръбначния стълб, обхваща дебелото черво, бедрата и стъпалата. Тя е много важна чакра в нашето енергийно тяло, тъй като тя е нашата основа и от нея започва движението на енергията към по-високите и по-духовните чакри. Муладхара е свързана с материалния свят и връзката ни с него. А нейният основен елемент, земята, олицетворява най-плътната материя. Муладхара е нашата стабилност, самосъхранението ни, оцеляването ни. Когато Муладхара е дисбалансирана, се появяват признаци на депресия, липса на сила, липса на енергия, липса на концентрация. А в физически план се появяват симптоми като хранително разстройство, констипация. Появяват се също чувство за страх от бедност и засилено чувство към материалност. Тя е свързана с дома и с нашето семейство и нашето здраво стъпване на земята. Храните, които са подходящи за първа чакра, са растителните протеини и месото. И да не забравяме, че в първа чакра е спотаена жизнената сила кундалини, която чака да бъде освободена. И сега нека започнем практиката за балансиране на първа чакра. Настаняваме се удобно в шавасана и започваме нашето заземяване на цялото тяло. Отпускаме пръстите на краката, отпускаме стъпалата, отпускаме петите, отпускаме глезените, отпускаме пръстците, отпускаме коленете, отпускаме бедрата, отпускаме тазът, отпускаме кръста, отпускаме дланите на ръцете, отпускаме лактите, отпускаме раменете, отпускаме кръста, отпускаме гръбначния стълб, отпускаме врата, отпускаме челото, отпускаме очите, отпускаме устните, отпускаме гърдите и се заземяваме плътно и стабилно. Нека нашето тяло натежи и се отпусне върху майката земя, която ни дава сила и енергия. Нека визуализираме, че сме в червени макове полета. И така както макът има корени в земята и черпи своята енергия и живот от земята, нека и ние черпим енергия
живот и сила за нашето психическо и физическо тяло. Изправяме се и продължаваме нашата практика с втората и третата част за балансиране на първа чакра с асани от лицев лек. Настаняваме се върху постелката, поставяме ръцете близо до тялото, събираме краката и поставяме челото на постелката. С вдишване вдигаме краката, ръцете остават на постелката в поза скакалец. Поставяме краката на постелката, поставяме ръцете под челото и разтваряме широко краката в поза макрасана за почивка. Събираме отново краката. Поставяме дясна ръка до тялото, лява ръка изпъваме напред и с вдишване вдигаме лява ръка, главата и десния крак. В шалабасана поза скакалец. Опускаме лява ръка и десен крак и минаваме в макрасана. Прибираме крака и сега протягаме дясна ръка, лявата от тялото и с вдишване вдигаме ляв крак и дясна ръка. Връщаме ръката и кръка към тялото и минаваме в макрасана. Събираме отново краката, протягаме двете ръце над главата и с вдишване вдигаме ръцете, главата и краката. Стягате корема, за да не раним кръста. Силен корем и силни бедра. Отпущаме ръцете и краката и пак преминаваме в макрасана. Събираме краката отново, разтваряме ръцете, свити в лаптите в страни и сега ще повдигнем само горната част на тялото.
Опущаме главата и ръцете и преминаваме в макрасана за почивка. Сега събираме двата крака отзад. Поставяме свити ръцете, лактите са точно под раменете, дланите и ръцете са опънати напред и сме в поза свинкс. И сега бавно свиваме колене и се изтегляме в поза баласана, детска поза. Сега с ръце пълзим наляво. И сега в обратната посока надясно. Връщаме се в центъра. И бавно преминаваме към Вашарасана. Гръбначният стълб е изправен, главата тегли нагоре, брадичката надолу. Изправяме ръцете напред и раздвижваме китките в едната посока и в другата посока. Изправяме длани нагоре и свиваме и изправяме пръстите на ръцете. Така, сега свиваме пръстите в юмручета. Освобождаваме ръцете и през дясно минаваме в стоеж най-напред и сега в дандасана слагаме плътно ръцете до тазът, дланите силно притискат земята, гръбначният стълб е изправен, главата тегли нагоре, брадичката тегли към ключицата, цялото тяло е стегнато, краката са изпънати, като под колената има минимално разстояние. Бедра стегнати, корем стегнат, ръце натискат към земята и дишаме. Освобождаваме поза дандасана. И сега ще преминем към пашчи мутанасана. През страни вдишваме нагоре и се издължаваме, като между ханша и последното ребро трябва да се появи разстояние една педя.
Издължаваме се, поемаме въздух и с прав гръб тръгваме към краката. Бавно се изправяме, освобождаваме ръцете и в стоеж почиваме. Дишаме бавно, дълбоко и издишаме. Сега свиваме десния крак и поставяме ходилото от вътрешната страна на ляво бедро под прав ъгъл. Изправяме гръбначния стълб през страни. Вдишаме, издължаваме се и с прав гръб се накланяме към левия крак. Изправяме се бавно и внимателно и сменяме краката. Вдишваме нагоре, издължаваме се и се накланяме напред. Бавно се изправяме нагоре и освобождаваме ръцете, прибираме левия крак до десния и в поза стоеж почиваме. Обръщаме се страни на постелката, разтваряме краката, колкото ни е възможно, изправяме тялото, гръбначния стълб, поемаме въздух и с издишването ръцете отиват към плезените, а тялото се навежда напред. Ако е невъзможно тази поза, взимаме тухлички и ги поставяме пред нас и поставяме ръцете пред тях. Бавно се изправяме. Събираме краката и сядаме в сидхасана или сукхасана. И сега ще направим две дихателни практики. Първата се нарича брамари или пчеличка. Характерното за нея е, че ларингса вибрира, издавайки специфичен звук, подобен на жужене на пчеличка. Като с палците затваряме хрущялите на ушите,
Останалата част от пръстите ги поставяме на челото. Вдишваме и издишване. Ларингса издава тихо жужене. Започваме. И последен път. Освобождаваме ръцете и поемаме. Дълбоко дъх издишаме. Вдишваме и издишваме. И сега ще направим втората практика, дихателна практика, така наречената Капалабати, коренно диафрагмено дишане. Поемаме въздух и рязко издишаме. Поемаме въздух и рязко издишане. Ще направим 3 серии по 30, като между тях ще почиваме. Започваме. Почиваме. Дишаме и издишаме. А започваме втората серия. Почиваме. Вдишаме и издишаме. И последен път. Дишаме и издишаме. Тази практика е много подходяща за храносмилателната система и за обмяната на веществата. Тя насища тялото ни с кислород. И сега преминаваме в шавасана,
за почивка. Отпускаме цялото тяло тежко върху постелката. Дишаме през корем, гръден кош и ключици. Издишаме от ключици, гръден кош и корем. Сега дишаме корем, гръден кош, ключици и издишаме през устата. Дишаме корем, гръден кош, ключици и издишаме през устата. Събираме краката и ръцете, раздвижваме тялото, протягаме се нагоре и се обръщаме със свити крака надясно за няколко дъха. Бавно през дясната си страна се изправяме и сядаме в Сидхасана. Събираме ръцете в джнана мудра, изправяме гръбначния стълб, главата, насочваме брадичката към ключицата и дишваме и издишваме. И се връщаме тук и сега. Опущаме ръцете през страни, вдишваме, нагоре събираме дланите и сме в самасхити. Поемаме дълбоко въздух и си благодарим, че сме отделили време за себе си днес. Намасте! Благодаря ви за практиката.